Здравейте, часът е 17, време за офанзива. Аз съм Любо Огнянов. Ето какво ви очаква в следващите 2 часа. Гледате офанзива. В предаването ще видите. Искрено и патриотично за движението за права и свободи, говори Слави Бинев. Мистерии на политическите лабиринти. Каква коалиция ще управлява страната след изборите? Анализ от политолога Калоян Методиев. Ще успеят ли ГЕРБ да съставят трето правителство? Бившият министър на туризма Николина Ангелкова в студиото. Роден по време на промени. Какво накара параолимпиецът Михаил Христов да влезе в листите на БСП? Борбата с октопода, кауза пердута или поход за справедливост? Лидерът на Ред, законност и справедливост Яне Янев в студиото. Един политически трансфер прикова вниманието по време на предизборните прегрупирания. Слави Бинев се превърнал в едно от лицата на Движението за права и свободи. Искрено и патриотично, така заглавих темата на разговора, в който ще говорим и за предизвикателствата пред нова Европа. Здравейте, господин Бинев. Здравейте. Сега, някои хора ви нарекоха директно вероотстъпник, след като отидохте в Движението за права и свободи. Вие как приемате подобни критики, имайки предвид, че сте и архонт? Какво да ви кажа? Много, много е демагогско да обвиняваш някого в вероотстъпничество, след като твой европейски шеф, защото шефа на Обединените патриоти в момента на европейско ниво е мюсюлманин. Аз нямам проблеми по този въпрос. Между другото не трепера, но когато една цяла политическа теза е конструирана върху едно такова нещо, въобще срещу мюсюлманството като цяло или срещу другите религии, е напълно нормално човек да си зададе въпроса. Не става ли дума за някаква супер демагогия? А когато става дума за демагогия, човек разбира, че тя сигурно има и други проявления. Обикновено, когато човек е демагог, той на практика е демагог във всички свои проявления като цяло. Така че в един момент някой както реве и се възторгва пред знамето и пред химна, може да се окаже, че просто един данъчен измамник или един крадец на ДДС. Визирате ли някого или трябва да се досещаме? Просто импровизирам в момента. Импровизирам в момента, но трябва да ви кажа, че понякога, когато човек получи някаква информация свише, нали, общо взето се оказва вярна. Добре, как така получихте информация свише? И 2 години бяхте в Обединените патриоти. Кога разбрахте, че това не са вашите хора? Когато влезеш с заявката, че твоя враг, опонент е ГЕРБ и въобще цялата конструкция, която водеше ГЕРБ със себе си, и когато на другия ден се наложи да гласуваш за него, да го подкрепиш, да приемаш всичко, което се заявява оттам, и то без да го дискутираш, без да го критикуваш, разбираш, че там не е твоето место. Тоест ГЕРБ ви раздели. Аз се спомням, че подобни... Не е само ГЕРБ. Когато разбереш, че си спазарен, когато ти се налага да мълчиш, в край краща на депутатите им се плаща за да говорят, а не да мълчат. Да. А се оказа, че аз ще бъда добър депутат, само ако си мълча. За съжаление, от 240 има толкова мълчаливи риби в Народното събрание. Аз за жалост съм от тях. Но някои казват сега, бившите ви колеги, че защото не е имало място за вас в листите, затова сте решили да отидете в ДПС. Така ли? Това е срам не за мене. Това е срам за тези, които са подготвили тези листи. Тъй като един от човек би трябвало да се гордее с тези, които имат опит, които имат не само общински опит, европейски опит, които могат да кажат нещо, които могат да го аргументират, които имат, чието живот не започва с политика, а започва с хиляди други успехи, които са го сътворили като личност, са го създали. Някой по-паметливи си спомня, че вие бяхте всъщност евродепутат от Атака. Тогава също... Аз продължавам да имам така добри отношения с Волен Сидеров и смятам да ги запазя. Истината е, че каквото и да си говорим, той беше човека, който рискува, който, когато беше модерно да си патриот, да си националист, той го направи. Ма звучи любопитно от кандидат-депутат от ДПС. Това... Не, става въпрос, аз говоря за смелост, аз говоря за личност, не говоря за... При това трябва да ви кажа, че по това време имаше нужда точно такъв патриотизъм, тъй като ние в един момент бяхме станали повече европейци, отколкото патриоти. Сега в момента има нужда от един култивиран патриотизъм. Има нужда от един обединителен патриотизъм. Има нужда от това хората да разберат, че шарените балони им объркват живота, а не им го решават. В момента, всъщност, хората трябва да станат по-взискателни към своите депутати. Защото в един момент ще се окаже, че всъщност избират партийни листи, а не личности.
които да могат да им решат проблемите. Тоест ДПС, според вас, е лицето на модерния патриотизъм в момента, така ли? Ми, ДОСТ е най-голямото доказателство за това. Кой? ДОСТ е най-голямото доказателство за това. Да. Трябва да ви кажа, че действително ДПС в момента е, може би, най-смелата партия в момента, която се рискувайки наистина да... вкарвайки мене също... Тя също рискува. Променяйки имиджа си по някакъв начин. Това е риск не само от моя страна. Това е риск и от... Това е смелост и от страна на управлението на ДПС. Добре. Кой ви покани в ДПС всъщност? И това няколко пъти го разказвах. Между другото, истината е, че очиги и закачки нещата се случиха наистина. С Нихатка бил много пъти сме пътували до Брюксел заедно. Ние сме и приятели. И винаги той има така едно много фино чувство за хумор, нали, което, с което и аз съм се забавлявал. Смятам, че не съм му останал длъжен много пъти. И понякога нещата... Добре, че са майтапите да си кажат хората истината понякога. Нихат Кабил, между другото, е лидер на столичната организация на Движението за права и свободи. Той беше министър на земеделието, но... И мой добър приятел. Имаше ли момент, в който вие си мислихте дали да приемете? Или казахте да веднага? Аз винаги съм бил за смелите решения. Всъщност, те така някакси са етикет за моя живот. И трябва да ви кажа, че ако съм мислил, е било наистина в рамките на няколко части от секундата. Смятам, че ние ще покажем и ще имаме възможността да покажем на хората какво трябва да се случи. Аз много пъти съм бил така усмиван в своите действия, а след това всички останали хора се е налагало да ме последват. Не знам как са се аргументирали след това за свое така лично удоволствие, но затова съветвам абсолютно всички много внимателно да чуят какво се случва в момента и чак тогава да ме осъдят или да приемат това, което аз съм направил. Добре, в тайкундо, спорта, който е част от вашия живот, всъщност даже може би живота ви, има един от основните принципи, че всяко движение трябва да е хармонично и ритмично, така че да носи естетична наслада. Кое движение в политиката, господин Бинев, ви носи естетична наслада? Да сложиш простаците и глупаците на местото им. Това е най-хубавото движение, което човек може да направи, защото колкото е невероятно, тайкундо е красиво с това, че превръща най-грозното нещо в нещо красиво. Най-грозното нещо – боя. Представете си един човек, който може да се бие красиво, какво прави с хубавите неща. Така че, общо, това е идеята на тайкундо. Аз смятам, че ние сме длъжни да застанем срещу всички демагози, простаци, които неблагодарници и всякакви други хора, които ние не уважаваме в живота, който водиме, и сме длъжни да им натрием носа, тогава, когато те... Това е наш социален дълг, наш патриотичен дълг. Аз смятам, че патриотите трябва да бъдат смели, силни, достойни и благородни хора. И културни. И ефемистично да биете красиво. Ефемистично. Имаше една дискусия преди много години, където се казваше така: какво бихте избрали? Красива загуба или грозна победа? Накрая, след огромната дискусия, която се развиваше по радио, това беше преди много години, се оказа, че няма нищо по-хубаво от красивата победа. Така е. Сега, в Движението за права и свободи по време на кампанията, аз слушам канал 3, разбира се, излъчва проявите на огромен част от политическите сили, които искат доверието, не само на ДПС. Всички са се доверили на канал 3, като телевизията на народа, както се рекламираме. Но в ДПС се говори за едни гратищи, които са минали през вагон ресторанта, не са си платили сметката, имайки предвид, че преди минути говорихме за една определена... Точно тях ги казах, че са живото доказателство за това, че... Къде ги виждате вие гратищите, които минават през вагон ресторанта? Похапнат малко и... Аз не съм социолог, нали, който да може да ви каже, нали, в цифри... Той кара да я не е социолог, ама пък му се получават метафорите. Истината е, че ДПС винаги е реагирала на всяко едно всеки един политически сблъсък най-държавнически. Не политически, държавнически. Което всъщност е според мен новата идеология, която трябва да изповядат хората в България. Ние трябва да избираме държавници, а не просто политикани или политици. Защото
политика защитава само частно партийния си интерес, а не гледа държавата. Тази партия, за която вие говорите, всъщност се интересува единствено и само от политическия си интерес, а не от интерес на държавата. Напротив, тя играе срещу интереса на държавата. Затова именно ДПС е партията, която трябва да бъде подкрепена на всяка цена. И то от всички българи, защото тя е фактически на рубежа в тази битка. Възможно ли е, имайки предвид... Без комплекси българите трябва да застанат на тази страна по проста причина, че наистина ДПС в момента е истинската ограда. Тази ограда, през която не може да се мине. Това в очите на някои хора би... Малко хора го разбират, но това е факт. Ще го разбират обаче тогава, когато може би вече ще бъде късно. За жалост. Смятате ли, имайки предвид смесените райони и информациите, които идват от някои наши съседи, че е възможно етническата карта да се разиграе в последната седмица, то останаха, деца вика, 6-7 дни до изборите, да се разиграе и ситуацията да се радикализира. Имайки предвид, че някои хора може би не са си преценили достатъчно възможностите в вагон-ресторанта да използвам. Само да ви кажа, емоциите са най-лошия съветник, когато става дума за политика. Рационализма, прагматичността е това, от което има нужда българската политика в момента. Не от емоция. Това е, което е нужно на българската политика в момента. Надявам се да не се посяга към тази карта, защото ще сработат емоции на подсъзнателно ниво. Да. И тогава всъщност ние ще се окажем жертва именно тази клопка, която отново ни подготвят. Искам се да питам кой ни го подготвя, но да кажем, че това може да ни изправи пред една геополитическа ситуация, която надали в момента ни е нужна преди избори, за да будим страхове на този и на онзи. Но имайки предвид, какво се случва на Балканите, между другото... Между другото, разумните хора в България не трябва въобще не трябва да се връзват на това, по проста причина, че ние все пак сме част от Европейския съюз. Това е една огромна организация, която няма да допусне някакъв нейн член, просто е така да бъде, нали, поставен на картата, на масата за карти. Няма как. Някой си припомнят една друга ситуация с Гърция и Турция през 70-те години. Съвсем различно време, съвсем различна ситуация. И все натовски държави. Да, да. Любопитно, да не? Да, но въобщето имайте пред каквото да си говорим, те решиха в някакво... или замразиха спора си по мирен начин. Или поне военните действия не ескалираха. Дано този мирен начин, който раздели една държава, да се остане в миналото. Да не ставаме свидетели на подобни мирни разрешения, защото как беше, така битка за мир настана, че хората поумряха. Сега, да припомним обаче, че в района, в който се кандидатирате вие се изправяте срещу Валери Симеонов. Това ли е вашия реванш? Защото споменахте, Волен Сидоров, че сте продължили някакви добри отношения. Не става дума за реванш, става дума за учудване от моя страна. Как е възможно, нали, човек да бъде срещу емигрантите, а всъщност да бъде един политически емигрант? Нали, смисъл такъв, нали, човек трябва да се кандидатира в района, в който живее, в който действа, в който има роднини, в който диша, битува и така нататък. Иначе се превръща в един политически емигрант. Той води друга листа. Моля? Той води и друга листа. Няма никакво значение. В Бургас. Има си само... Човек трябва да бъде там, откъдето... Там. Само там. Да, разбира се, според мене. Нали, аз, да ви кажа честно, смятам, че политическото емигрантство трябва да бъде ликвидирано веднъж за винаги. Няма как ние да избираме депутати от определени места, които никой не може да ги види, не може да ги пипне, не познава, не ги вижда. Няма роднини там, няма история там и така нататък. Какво да ви кажа? Според мене... Вие не бяхте ли избран от Хасково? Аз бях избран от Хасково тогава, когато ме пратиха там. Аз не съм бил за това да бъда избиран от Хасково. Ага. При това, колкото и да е невероятно, моя дядо е от Хасково. Моя дядо по майчина. Тоест имам някаква далечена връзка. Винаги има братовчеди. Както казваше един бивш министър-председател. Но аз съм против това. Да знаете, в смисъл, целият този избор в Хасково за мен не беше нещо, на което държах и нещо, което съм ръкопляскал. Напротив. Това бе нещо, което ме отдели от дома ми, от
хората, които познавам. Защото човек трябва да може да представлява именно хората, които го избират. 23-ти район, невъзможно е според мен в 23-ти мир да бъдат избирани хора от Перник, от Бургас, от Габрово. Трябва да бъдат избирани хора от там, които имат история там. И сега да дойдем до все пак аритметиката. Движението за права и свободи никога не е вкарвало депутат от София. Вие ще... Не е верно това. Има такъв прецедент, ако това ви интересува, има такъв прецедент. Преди смяната на модела, точно така, прав сте. Смятате ли, че ще повторите този прецедент? Аз искам да го повторя не заради това да ме завърти рулетката или каквото е било друго, а наистина да покажем, че в нашия район, айде да направим, дали... Да, не трябва да се прави реклама, защото е реклами, част от безплатно. Но в този район, общо се намират, в този мир се намират общо цвета на нацията. Хората, които са свикнали да мислят самостоятелно, по тази причина, те са общо се справили с този живот. В момента имаме нужда точно тези хора, които имат собствено мнение. Които са свикнали да не да слушат това, което им се набива в главите, защото много от хората са мудни. Те не разсъждават по нито един въпрос. Те просто са така, приемат клишетата и работят по тях. Това е много по-лесно. Живееш в някакво спокойствие, което е наложено и така нататък. Но, каквото си говорим в този избирателен район, са така най-активните хора, които имат, наистина, които имат... Те са самобитни. Те са хора, които не допускат някой да им внушава нещо. Ние трябва да покажем действително, че тези хора не са жертва на стереотипа и че наистина са готови да изберат този, който могат да видят, този, на който могат да се скарат, този, на който могат да, дори да наплюят, но този, на който могат да възложат своите ангажименти, да кажат своите проблеми и да очакват тяхното решение. Да се върнем сега към вашето битие на европейски депутат. Предполагам, че това е сферата, в която ви интересува. Тъй като в последните седмици особено актуална е темата за Европа на две скорости. Точно с повечето хора дори не предполагат, че става въпрос за Европа на повече от две скорости, на три скорости. Каква е гаранцията, че България няма да се превърне в един политически изолатор на богатия Запад, а ние тук да бъдем една периферия, която само да посреща едни хора? Ако има само празнодуми политици, бъдат избирани такива, които вископарни фрази, решават някакви проблеми, които никой не може да ги види, да ги пипне и да ги разбере, ние наистина ще се превърнем само в територия и страна членка без това, без да ползваме възможности, които имаме като страна членка. На нас трябват наистина опитни хора, хора със самочувствие, не простаци. Хора със самочувствие, които знаят кога да натиснат педала, които имат културно поведение. Защото в край на краища това навънка не ръкопляскат на някой, който се държи грубо, просташки и така нататък. Човек може да защити своите идеи и по елегантен, културен, протоколен начин. Да го наречем. И протоколно да ни оставят там, като ни кажат, вие сте бедни, нереформирани. Стойте си там, а пък докато искате да харчите нашите собствени пари. От петте сценария, които Жан-Клод Юнкер изреди, според вас, кой е най-добрият за България? Това, което всъщност е най-ценното при Юнкер, е, че той обясни, че европейските пари не са просто пари, които трябва да бъдат усвоявани. Това са пари, които трябва да бъдат инвестирани. Пари, които трябва да носят пари. Това е един от най-големите проблеми, които българските политици, за жалост, не можаха да обяснат на хората. Това е, може би, най-голямата заслуга на Юнкер в момента. Това, че той... по всякакъв начин искат да удостовери, че с тези пари се работи, а не просто се изразходват и така. Аз не говорих точно за плана Юнкер, аз говорих и за сценариите за бъдещето на Европейския съюз. Дали според вас трябва да се върви към федерализация на Европа? Ами те са няколко вариантите, които се... А да не говорим за различните категории на граждани... Идеята за повече Европа, между другото, стартира още от Барозо. Тя не е запазена марка на Юнкер. Той смяташе, че всъщност проблемите на Европа трябва да бъдат решени с повече Европа. Тоест с федерализирането на Европа. Ние рано и късно трябва да вървим в тази посока. Независимо дали формата на Обединена Европа ще се смалява, ще се получава в някакъв друг вариант и така нататък, но самия факт, че скоро ще бъде избран европейски прокурор. Ще бъде
избран европейски интелигенс, т.е. разузнавателно мрежа и така нататък. Тези неща стъпка по стъпка се правят. Каквото и си говорим, Европейския съюз въобще като обединение е стартирал като клуб, като мъжки клуб. Тоест, това са стъпки, които... Като производство за въглища и стомана. Точно така. Да, бизнес клуб. Бизнес клуб. Точно така. На богати хора. На много богати хора. Също са най-богатите. Да, така, че... които да изградат отново след военна Европа. Да. Так, като говорим за следвоенна Европа изграждане, във Франция и в Холандия... И те не са били глупави простаци. Те са били изключително умни, находчиви хора, които отгоночечкото са имали самочувствие, имали си сила и отгоночечкото са имали възможности. Абе, търпате ме за езика за онези протести, които ви спретнаха на жълтите павета, които също забелязваха вас не до там кембриджко образование, хайде, ефемистично, метафорично да се говорим. Обиден, още таите ли обида към тези хора, между другото? Протести, когато оглавихте ми комисията по култура. Невежите, но когато тези, които претендират да имат, да имат резерве върху думата култура, когато употребяват думи, които не са в моя речник, трябва да ви кажа... Какво да ви кажа? Деца, не знам какво да ви кажа. Нали, как, то говори може да кажете, всяко движение трябва да е хармонично и ритмично и да носи естетично наслада. Да, да носи наистина наслада, защото когато хора, които претендират наистина да бъдат многократно по-културни, нещо, в което не съм сигурен. Да. Между другото. Не говоря само за академична култура, говоря за социална култура. Да. Те показаха, че има хора, които може да имат много култура, не знам точно каква, но нямат преди 7 години. Да отсъждаш някой с предразсъдъци, не познавайки го. Не знам, не съм си го позволявал никога. Добре, сега последен въпрос. Тъй като в Холандия и Франция все пак изборите предстоят и в двете държави крайната десница сериозно рекламира изхода от Европейския съюз. Нов екзит след Брекзит, Холандия и Франция. Това няма ли да сложи край на проекта Европа и с това да завършим? Имаме 3 секунди. И това не е новост. Вие знаете, че всъщност това бяха двете страни, които саботираха въобще тогавашната конституция на Европа. Затова се наложи между Лисабонския договор, който фактически изпълнява тази роля. Но имайте предвид, че проблемите на крайната десница не могат да бъдат приложени към проблемите в България. Те не могат да бъдат приложени механично. Техните проблеми са съвсем различни. Богати държави, силни държави. Те са наистина за това да бъдат отгоночко държави, които са притегателна сила за цялата емиграция. Нас се спасява това, че кой иска да бъде тук. Тоест, първата му мисъл, близики тук по някакъв начин, е как да изчезна за Германия или за друга социална държава, която да се занимава. Това е едно от нещата, които ни спасява. А не стени и каквото и да било друго. Истината е, че нас се спасява това, че никой не иска седи тук. Той по-бре се седи в страната. Дано се замогнем така, че всички да искат да дойдат тук, да, но да създадем правила. Тогава вече. Нашите хора да се върнат от Европа, а не да. Никой не бяга от хубавото. Вкараме... Никой не бяга от хубавото. Имигранти. Добре. Благодаря за този разговор. Успех ви желая. Аз ви благодаря ще и пожелавам успех на българите. И ще се видим и след 26-ти, за да си направим анализ и след изборния ден. Емоцията е непродуктивна. Трябва да се гласува не с сърцето, а с... Мисълта. Правилно. Добре, благодаря за този разговор. Продължаваме нататък. Ето как. Гледате Офанзива. До края на предаването остава да видите. Мистерии на политическите лабиринти. Каква коалиция ще управлява страната след изборите? Анализ от политолога Калоян Методиев. Ще успеят ли ГЕРБ да съставят трето правителство? Бившият министър на туризма Николина Ангелкова в студиото. Роден по време на промени. Какво накара параолимпиецът Михаил Христов да влезе в листите на БСП? Борбата с октопода, кауза пердута или поход за справедливост? Лидерът на Ред, законност и справедливост Яне Янев в студиото.